страшния съд скоро ще удари образователната ни система. Дерайлира, защото глупав народ по-лесно се манипулира. На инвалиди и пенсионери внимание не се обръща. Всички сме хора, но системата в животни ни превръща. Дискотеките се превърнаха в дансинг за куршуми. Хората страдат от духовни чуми. Бедни и гладни тръгнали към Божието царство, вълнуващи се само от сериали и клюкарство. Господ плаче, попове чукат девици, продават имоти и карат ги с петици. Добре дошли в кошмара на синия комунизъм. Политиците всеки ден упражняват тероризъм. Народът да се събуди от дрямката и да не вярва на политици, както отдавникът на сламката. Вечно борче за грешни каузи, добре кремирани. Живеем обирани, дискриминирани и корумпирани. Убиваме животни, защо сме комплексари. Делим се на леви и десни, на цесекари и левскари. Замърсяваме природата, гавим се с нашата майка. Виповете пълни с обществена оттайка. Страната се напълни с манекенки и сутеньори. Дискотеките са пълни с курви и пасьори. Всеки втори яко помпи с химия се зоби. 8 милиона армия от послушни роби. Разбити пътища, разбити илюзии и надежди. Нагалок потоплел народа в мафиотски прежди. Животът ни превърна се в гнусен реалити формат. Тъп сериал, който всеки ден се бориш, но пак си валат. Откраднаха мечтите ни, откраднаха ни свободата. Продадоха миналото, продадоха страната. Откраднаха бъдещето ни, откраднати животи. Превърнаха ни в технороби, в жалки идиоти. Превърнаха ни в ботове, в шибани роботи. Машини с мозъци станали на компоти. Демокрация, шибана фалшификация. Всеки днес мечтае за джакпот и емиграция. Но всеки ще пожене това, което е посял. Всеки ще вземе това, което някога е дал. Затварям очите си пред болката и престъпленията. Давам в алкохол и дрога, отвращението и съмненията. Кога изгубихме своята човечност? Дали в борбата за хляб или в борбата за вечност? Кога ще спрем да се затваряме очите пред терора?